Фиксираме клепача внимателно, за да бъдат цветовете наситени и дълготрайни през целия ден и вечер. Добавяме сенки, които подчертават формата на окото й, придават дълбочина, мекота и елегантност. Очната линия оформя погледа й, създава израз. Завършваме с мигли и спирала за обем, дължина и ефектен финален акцент. Красива кожа без ефект маска, изравнен тен с фондютен, свеж руж в натурален нюдинг изравнява тена и здравословен блясък. Естествен, елегантен завършек, перфектно за ежедневен бален и булчински грим. С дресана вечерна коса. Маша плюс гладка апашка. Оформене с маша и прецизно загладена коса на изчистена опашка. На блясък и дълготраен ефект, без филтър, реален резултат, грим и коса такива, каквито са наживо. Чисто, елегантно, професионално, салон УЛ. Иван Кирков 61, София. Виж повече в Instagram @makeup and hair by Hotera.